Предсрочни президентски избори се проведоха в Узбекистан. Причината е референдум, заради който мандатът на действащия президент беше удължен от 5 на 7 години. Узбекистанският президент Шавкат Мирзиоев беше избран през 2021 година за втори 5-годишен мандат. Измененията в конституцията обаче му позволяват да започне броенето на мандатите си от начало, което означава, че той евентуално може да управлява до 2037 година. Очаква се 65-годишният президент да спечели вот с голяма преднина срещу тримата си опоненти. Гласувах за нашият президент, за да остане всичко така, както е било, за да може страната ни да се развива и подобрява. И се надявам децата ми да растат в спокойно общество. След идването му на власт през 2016 година Мирзиоев въведе редица политически и икономически реформи, които облегчиха някои от драконовските политики на предшественика му Ислам Каримов. Каримов бе превърнал Узбекистан в една от най-репресивните държави в региона. В същото време режимът в страната остава силно авторитарен, без значителна опозиция. Всички регистрирани политически партии са лоялни към Мирзиоев.